Здравейте, аз съм Виктор и Бест и сега ще ви покажа откъде да си изтеглите Counter-Strike Mega Edition. Така, влизате в Замунда. Пишете Counter-Strike 1.6 и нали го търсите на Search. Така. Чакайте малко да ми зареди, че ми бавен компютърът. И нали така давате надолу. Така сега май беше нагоре. Да, ето. Ето и Counter-Strike 1.6 Mega Edition. И цъкате надолу. За да не става много дълъг клипа да се бавим, нали, аз вече ето съм го изтеглил в това. Вече ми е в торент, нали, изтеглил съм го. И натискате на Setting, нали, натискате и ето какво ще ви излезе. И натискате на Next OK Install и то ви се инсталира. И след това натискате на Finish и вашият CS Mega Edition е изтеглен. Нали, ето тук ще зареди и тук ще изпише Finish и вече вашият CS Mega Edition ще ви е на десктопа. И така, това беше от мен. Чао!